Безапелационно представяне от Лудогорец в днешното домакинство на Локомотив София. С какво всъщност Лудогорец тотално надигра своя съперник, разбираме от наставникът на домакините Георги Дерменджиев. Господин Дерменджиев, поздравления за безапелационното представяне, за разгромния успех. С какво обаче успя Лудогорец да стигне до него? Аз лично имах малки съмнения преди паузата каква ще бъде как ще бъдат мотивирани играчите, но в крайна сметка видяхте го като резултат. Да изневериха на себе си момчетата и направиха един добър матч. Още един случай, в който Квад Водула стартира като титуляр, същото се отнася и за Руан Крус. Можем ли, имайки предвид и успеха днес, който постигнаха двамата, да ги виждаме по-често заедно в подобни роли? Да, има такава вероятност. Той, Руан, може да играе в тази позиция. Успяхте да дадете почивка на немалко от футболистите. Усещахте ли леко натрупана умора преди паузата или пък футболистите навлизат в най-добрата си форма? Играчите навлизат в добра форма, но въпреки всичко има така и психологическа и физическа умора, така че тази пауза ще бъде добра за нас. Постепенно виждаме завръщането на футболисти, които доста дълго време не взимаха участие поради една или друга причина, най-вече контузии. Смятате ли, че широчината, която придобивате с завръщането, и може да се окаже ключова за финалните моменти на сезона? Това е много добре за нас, защото ние знаем, че програмата е изгъстена, така че колкото повече и по-класни играчи има, толкова по-добре. Сега, както споменахте, вие предстои пауза за националните отбори. Какво трябва да свърши в нея Лудогорец, за да може да бъде пределно готов за битките, които предстоят, и за да запази добрата форма, в която се намира? Ние имаме програма. В събота ще играем контролен матч за тези, които са останали тук, и така искаме да им поддържаме нивото. Благодаря ви, успех за напред.